its shadows on coral sand. You hum in Portuguese. Здравейте, казвам се Илияна. Много време искам да стартирам YouTube канал и си казах днес няма как да спестя влога. Намирам се на Венес Бич. Дойдох от Big Bear Lake, което е място, където работя, на едно езеро с даваме лодки под наем и обзето караме лодки по цял ден. И дойдох в Венес Бич на хостел. Защото утре заминавам за Хавайте! Слънцето почти не се вижда. И това е само заради пожар ей там в Сан Бернардино. Доста страшничко. Даже май казват, че ще ни евакуират тук в Big Bear Lake. А ние утре отиваме в Хавайте. I'm talking about the fires. Дано да успеем да стигнем. Ето една апокалиптична картинка. И вали в момента. Дано поне да спре дъжда. Така да е. Дано спре да fire. Okay, I made it to the beach. Много исках да пристигна на залез слънце. И успях. Там всякаква тесовец. Страшно красиво. Той си направил днес маникюр, педикюр. Маникюр, педикюр, всичко. Мега леда да е! Обаче не мога да зяпам залеза. Много се радвам, че успях да дойда за залеза. Ето го изгледахме залеза. С всички тези хора. Още един ден от нашия живот на тази земя. Драматик ли съм? Ето го ресторанчето, което си избрах. Ето едно красиво тайландско чайче. Сега ще видим как. Божествено. Доста сладко, но божествено. Това беше моята приятелка китайка Джун, която ми препоръча да си взимам тая акция на Уей.
Питай. Ето ми вечерята, докато си гледам. Алекс от къщата на инфлуенсърите в надкаст. Така, аз много добре се навечерях. И поемам към вкъщи, т.е. към хостела, в който съм отседнала. И мисля да лягам рано, защото утре полета ми е в 8 сутринта, а трябва да тръгна 5:30 от хостела с Uber. И хавайте ме очакват. Един ден, ей там искам апартамент. Някъде там. Сори за мръсната камера. Аз казвам апартамент в оная хубава сграда, ама и едно бунгалце тук не бих отказала. Много са сладки. Супер симпатично. Ето ги пак. Надявам се да не ме сметнат за някакъв крипар, който снима на хората къщите. Ама са много сладки тези бунгалца. С масичката отпред, лампичките. Хипарска обстановка, ама готина. Градинарска. Аз казах градинарска обстановка. Какво означава това? Ами който знае, знае. Абе, май даже едно такова бунгалце го предпочитам пред апартамент в някой фенси блок. Имаш си дворче, можеш да си го нагласиш супер готинко. Докато те високите модернистични блокове, натъпкани сте всичките в едни квадратни прави бели стени апартаменти. Не за мен, не за мен. Влязох в 7-Eleven да си избира някаква водичка. Това ще бъде тя. Много ме кефата и тея китчета. С всякакви видове витамини вътре. Хранителни добавки. Аз по принцип пия такава шепа хранителни добавки. Но тук всичко ти е събрано на едно. Ще се възползвам от това, че издебнах момент да няма никой в стаята. И ще покажа къде спя. Това е моето легло. Като в затвор сме, ама това се чара на хостелите. Много вървях. Но сега ще мисля да пия една биричка и намираме се в гаража, в който има всякакви интересни неща, включително бус. Целият стикер и аз тук ще сложа аз един стикер. Обаче интересната част е тази вендинг машина, на която първите две неща са out of order. Всъщност това е бира. Аз дойдох за бира, ама се чудя дали ми се пие бира, май не много. Просто се върна да лепна налепенка на този бус, да се отчета. Това е. Да снимам все пак и кухнята на хостела. Места тук. Тук липсват ни български лево. Ще дойдат. Ето го и Петър Берон вече е тук. С пари от цял свят. With the tropical spin. Добро утро, хора. Много ми се спи. И тук що пристигнах на летището с две момичета от Германия. Само ще се запознахме в хостела и решихме да пътуваме заедно към летището, обаче ги оставихме с Uber на техния терминал и сега имам 10 минутки пеша до моя терминал. Защото всичките отиваме на Хавайте, обаче те летят до друг остров с друга компания. И така, с нощта цял вече се говорих с момче от Коста Рика. И реално съм спала час и половина горе-долу. Пак е по-добре, да.
можеше и без това да сме. Което беше като идея. Намерих си столче с всяка гледка и ще ям сандвич. Въпреки че много не обичам яйца, но този е с яйце, бекон и чедър. Едно да ми хареса. Да не се ходи още на гейта, много е рано. Така ми се спи. Just this drifting dance. Call my love, Ellie. Everyone happy. Call my love, Barefoot shadows on coral sand. You hum in Portuguese. I reach for your hand. Trade winds sigh with the tropical spin. You kiss me slow with a Hawaiian twist. Mango moonlight, soft. Where silence led, trade winds sigh. Здравейкайте! Ходихме сега да си гмуркаме и да гледаме кораловия риф, беше много готино. И сега плана е да отидем вкъщи, всеки да се оправи, да се облече и отиваме, не имаме друга кола по-голяма и да, и отиваме на роуд трип. Ще обикаляме из острова. Отиваме да ядем и ей там кокошиците си цъкат. Малки пилета! Само така. Това е водолейка.
Това не са камъни. Това са костенурки. Barefoot shadows on coral sand. You hum in Portuguese. I reach for your hand. Trade winds sigh with the tropical spin. You kiss me slow with a Hawaiian twist. Mango moonlight. Soft. Супер интересно е. Те в момента се покриват с пясък и там. Явно има жега. А тук не знам какво се случва. Яйца ли има, може би. You kiss me slow. Направих си едно подаръци. Хек. Dogs? Not one, not that. Not one. You're doing that to dogs? Yeah. No, we're doing the dogs. Or yeah, like that. Little doggy. Kuchu kuchu. Моята малка обител. Идваме на плаж. Дано да е хубав плажа. Доста уейви. With a Hawaiian twist. No map, no plan. Just this drifting dance. И дупката, която изкопах. Какво ще да е това? Добро утро! Спи ни се ден 3 на Хаваите, остров Мауи. Отиваме на екскурзия, на която ще ядем хавайска храна, ще консумираме алкохолни напитки и ще се гмуркаме и още няколко други интересни неща, като гмуркане. През зимата могат да се видят китове тук, но не сме в сезона на китовете. Сега си търсим лодката. Много пече слънцето, обаче исках да покажа колко е синя водата. Знам дали на видео се личи, обаче е толкова кристална. Много яко синьо. Абе, друго се назива. Barefoot shadows on coral sand.
Tequila like the good old days. Or inside with the tropical spin. You kiss me slow with a Hawaiian twist. Mango moonlight. дойдохме да гледаме изгрева от активен вулкан. Колко много хора са дошли. Заминаваме. Приключи. Приключи се. Ще си ходим. Отиваме на Лонг Бич на една лодка да преживяваме. Поради непредвидими обстоятелства се налага да живееме на лодка на плажа. Такъв е живот. Just this drifting dance. Добро утро! Току-що се събудихме. Ето къде спахме. В една от тези лодки. Лодката на шефа. Малко по-късно ще я покажа. Сега отиваме на закуска. Защото с нощи късно вечерта пристигнахме в LA и сега ще прекараме няколко дни на Лонг Бич. Ето таки моята дружинка. Включвам се да споделя къде живея сега. И какво правим в момента с моите приятели. Реално останахме само трима за сега. Изпратихме скъпата Шауин към Нью Йорк. Аз съм с Грег и Римас. И след малко ще пристигне Джун. Така че едната китайка замина и другата се връща. И така, сега ще демонстрирам къде живея. Това са различни лодчици, яхтички, всякакви газарини такива. И тази с лампата отгоре е нашата. Толкова всяко. Ето ни вътре колипката, има страшно много куфари. Има две каюти. You wanna wave? It's for my vlog. Who's this? It's for my vlog. Oh, hey vlog. Hey vlog. Vlog. Ето най-яката гледка. И така, отивам да пия текила с тях. Hey, we were cracked.